автобуса сме. Ето колко много правило. 12 вечерта е. И пътуваме за Рим. Десетните продължаваме тура. Добро утро, летище София. Маски против COVID-19. Мисля, че някои хора са вакцинирани. Ще пътуваме за Рим вече. Усмихнете се. Виждате ли ми усмивката? Летище София. Гроздето на дядо ми. Който иска да ми хване. Да, пътуваме към Рим, така че мога ми донесе малко зранца от грозде, от село Синя вода. Много близо. Рое. Стигнахме в Италия сме. Кажете нещо. Чао. Нещо означава здрасти на италиански, португалски, което знам. И здрасти, чао. На италиански е чао. Which number? Oh, we have a seat. Yeah. I will sit here. Thank you. Ah! It's closing the cage. Как сте? В Индия сме, човек, не сме в Рим, а в Индия. Да, обслужват индийци. Болево. Се в хотелската ни стая. Ето, настаниха ни индийци. Намираме се в Рим, Италия. А, ни настаниха индийци. Да, само да ви кажа, че изварихме късмет с цената, защото всичко се случи в последния момент. Тъпата Юлия е резервирала за 2 ноември, а не 2 октомври. И така, но единственото нещо, което ми служава, е, че имаме 3 легла. И ето тази клетка, която е през нашето малко балконче. Хаби! Я без голоса стабилизируюсь. Йо, мама! Чао! Алло, чао! Old boyfriend, girlfriend! Yes, we say hi to the new ones! Art is everywhere! Hello! Look where we are. So... Hello, together. Hello. No, no, thank you! Good morning! He's following me! Okay. Yeah, freedom! Wow, тоя човек прави нещо. Нещо ще стои. Хави, къде сме? This is spray art. Oh, it's fire.
show you how many people are here around. Saturday beaches, coronavirus, it's everywhere. Юлия, готова да се изяви в Италия? It's coming. Woo! What are you talking about? This is very promising. Cheerio.